Здравейте! Отново. Сега ще ви покажа как да се направите Скуби-Ду. Не знам дали точно знаете какво е Скуби-Ду, но то е такова и тук става квадратчета, малки квадратчета. Сега ще ви покажа начин. Правите такъв възел първо, ето такъв възел, и след това от цветовете, но трябва да е с две. Сега ще ви показвам как се прави възела. Ако някой няма такива, може да се купи от Джъмбо. Ето така възела, тук изравняваш двете краища. Малко надолу, така. И тук също изравняваш. И така опъваш. И ето го. След това пак тук събираш. И така. После тук така. Промушваме, като правим възел. Ако не разбирате как, помолете родител. Майка ми ме научи как да ги правя тези възели, защото не може. И сега още не мога даже. Не се получи. Неравно какво да се прави. Съжалявам, обаче не мога да го направя. Това за последен път. Ако успея. Сори, ама... Просто тук така и завръзваш, както обикновено да ти стане. Не трябва да е възел, само това ще ви кажа, не трябва да е възел. Трябва да може да се разплита. Успях долу-горе. Трябва да стане такова, сега го направих по-малко. Вижте, много по-малко го направих. И така, става и с такова, обаче не е много хубаво. Ето така. Ето. Та сега показах ви как се прави възела. И сега продължаваме с това. Аз съм вече направих първото, за да ви покажа как се получава. Първото се получава винаги такова. Вие пък не го виждате. И такова се получава. Виждате ли квадратчето вътре? Ето такова се получава винаги първото. Второто вече е нормално, но гледайте как се прави. Взимаш червено и го слагаш от една страна. Ето така ушен се прави. Ето, виждате ли? И така. После взимаме някакъв цвят, аз в този случай искам пак червено. И правите. След това взимате на вас, което ви е предното, ето така ще ви го покажа, ето така, и ето тая връвка, вичката, лилавата, вижте, я промушваме в задното ушенко. После същия цвят трябва да е жицата отзад. Всъщност не е задължено, но при мен е така, я промушваме задната в предното. И така се прави. После така хващаме всички тук отдолу, защото не се разплете всичко хващаме
И дърпаме. И така нататък става. Какво да ви покажа друго? Мога да ви покажа как става по-нататък. Нали? Сега ще ви покажа. Ще ви го изплета си. Сега ще ви покажа как става по-нататък. И само така, че се заплетоха връзките. Да го правя. Пък много плета. Ами долу-горе така се получава. Ето следващото. Чекайте малко. И сега ще го плета. И така нататък. Просто продължавате, докато не сметнете, че вече е готово. И си го оставяте. Толкова, то за украса. Няма да стане гривна. Не може да стане гривна. Има един начин, обаче ще ви го покажа някой друг път, когато имам готово сплетено такова. То в момента трябва да плета, то отнема поне за начинаещите. Сигурно за вас ще ви отнеме да го плетете 2 часа, защото ще плетете нещо друго, после нещо по-различни. Накрая ще успеете. Аз знаете ли колко са, докато го науча, колко време мина? Просто абсолютно много време. Цяло лято се опитах и го научих миналото лято цялото и го научих чак септември месец. Тогава почнах да ги плета официално, по едно време ги продавах, но спрях. Някога няма даже да ви се получат, нищо няма да ви се получи, но това не означава, че му трябва да спирате. Всеки ден ще пускам сигурно по едно видео или най-много по 2. Да. Защото не мога ежедневно да измислям някакви идеи. Просто става много трудни идеите. На мен даже първия път гривните ми дойдоха от отдавна. Просто идеята ми дойде от отдавна. Обаче не можех да го осъществя, защото нямах никакво време. Навънка съм постоянно. Не мога да се прибера. Искат да бъда навънка. Не ми дават да се прибера. Буквално не ми дават ви хора. Просто не разбирате какво е да сте заключен. То не е случайно, примерно да сте си изгубили ключовете или нещо такова, ами нарочно да не ви дават ключове, за да не се прибираш.
искат постоянно навънка и с моята приятелка само навънка. Може даже да заснемем едно клипче с нея, но сигурно само едно. Даже ако ми дадат изобщо. Аз съм готова долу-горе. Не за цялото ден, да ви го покажа. Ето така е разпънато, пък така не е разпънато. Ето такава се получава. Благодаря, че ме гледахте. Надявам се да ми харесате клипчетата. И чао! Забравих да ви кажа, че в описанието моя Facebook профил и моята страница. Моля ви, харесайте страницата. Просто не мога да намеря повече лайка. И толкова. Чао!